Ще ви разкажа за 3 реални истински истории от суровия живот. За жалост, две от тях са с фрапантен край, и една не е. Предварително ще кажа, който има слабо сърце да не гледа. Извинявам се, просто се разчувствах, като знам какво ще кажа. Няма да го изтрия, ще го пусна това видео. Това са си емоции неподправени. Първата случка е: човек си купува апартамент, не е от София, подписва си нотариалния акт, извинявам се. Човека си подписва нотариалния акт, тръгва да се заминава до вкъщи. И за жалост не стига. Застраховката покрива всичко по неговия кредит. И 1 стотинка не остава за неговите наследници. Човека не е имал жена и деца. Апартамент остава за неговите родители. Сами виждате колко е гаден и отвратителен случай, и в крайна сметка застрахователите са платили всичко по застраховката, тъй като не е имало и една вноска по ипотеката, не е имало една вноска и по застраховката, но в крайна сметка това са 2 различни институции, банка и застраховател. Застраховката, както застрахова и, да кажем, купувача, ползвателя, и така също и банката. Общо взето има полза от цялата застраховка, тъй като и тя ще си получи това, което трябва някой да й плати. Втората случка е отново с фрапантен край. Тя е по потребителски кредит за 65 000 лева. Случай е почти много близък до този, като човек тегли потребителски кредит, към който застраховката живот отново е задължителна. Плаща си 2 вноски и си заминава от този свят поради една от най-коварните болести, която вървува по принцип. Всички знаете. Рак. Като цяло съм се разчувствал, тъй като тази история е много близка до мен, много близък човек. Изплаща само 2 вноски от застраховката и от потребителския кредит. Заминава си от този свят. И тук отново застрахователя изплаща абсолютно всичко по потребителския кредит от 65 000 лева, като човека имал и още един кредит. Около почти 10 000 лева. И там всичко покрива. Виждате, че и двата случая застрахователите са имали много, как да кажа, имали се за какво да се хванат, за да не ги плащат. Много са различни случаите, много са еднакви. Както и да, не мога да разказвам сега в подробности, тъй като така тръгна общо взето цялото видео. И третия случай е при ипотечен кредит. Човек, който претърпява операция. Там отново застраховката на база на това, което е описано като условия, заплаща в конкретния случай. Съвета ми е към всички, които взимат ипотечен кредит, където са задължителни застраховките живот, да питате какво влиза в тази застраховка и какво не влиза. Влиза ли това, за което говорим, ако човек си отиде от този свят? Влиза ли трайна или временна нетрудоспособност? Като цяло, какви са покритите, ако ви се кратят от работа?
питайте, ще ви отговорят и от банка, и от застраховател, да знаете какво покрива и какво не полицата. Съветът ми е към всеки един да го прави това. И другото е да кажа, има и случаи, които съм чувал. Тези неща, които ги казвам, са много близки до мен. Всичките. Но има варианти, където се опитват да не плащат, да платят по-малко или повече. Така че съветът ми е да се интересувате и виждате, че е хубаво човек да има застраховка, защото след него няма да остави негови задължения. Никой от нас не е застрахован. Така че просто помислете как... Извинявам се, просто въобще не ми се получи видеото от емоциите, съвсем други неща исках да кажа, просто не мога да... Трудно ми е общо, зато няма да го изтрия, ще го публикувам това видео. Предполагам, че по този начин, като ми почувствате емоцията, ще разберете дали е хубаво или не е хубаво да имате застраховка в живота. Ако останете без работа, никога не е проблем, ще си намерите работа. След месец, след два, ако ви се работи. Но ако се случите точно такива неща, с фрапантен с край, тогава може би е хубаво да имате застраховка живот. Да, не е ефтина, скъпа е на база на кредита. Всеки може да си сметне и да види колко е при неговия потребителски или ипотечен кредит, каква е разбивката. Може да си направи. Извинявам се, че така се разстроих.